Това куче работи на летище, проверявайки куфарите за наркотици. Днес е последния му работен ден преди заслуженото пенсиониране. Този млад мъж заснема лицето си всеки ден, продължение на 2 години. Тази жена е арестувана и поставена на предната седалка в полицейска кола. Докато полицаите чакат и си говорят, тя тръгва с колата. Stop! Stop! David 136, suspect just stole my vehicle. Слава Богу, бива проследена и след няколко минути заловена. This will be tougher to steal. This is one of our updated hard to steal models. Контейнер, който е създаден да запазва храната свежа за по-дълго време, изсмуквайки въздуха. Полицаите спират тази кола заради превишена скорост, но също така служителката на реда е заинтересована от цвета на колата. Това беше всичко за днес. Ако видеото ви е харесало, подкрепете ме с един палец нагоре, абонирайте се за канала и напишете коментар. Благодаря ви!